Полудявам ти на мене, като ми кажеш не. Знай, че за мен е правена си, бейбе. Проблемите решавам ги с тебе 2 и 2. Караш ме да страдам, моля те не дей, бе. Въобще как заспиваш, че без мене, зайче? Завивките са маси, кай често. Искаш ли да ти направя мало майче? Ако е лесно, не ми е интересно. Дай местер, защо се правя, че ми е наред? След като съм винаги разсеян, не мога да изкарам даже ден. God damn, какво направи с мен? Let's go baby, you know I'm crazy. From the game, don't play with me. По цял ден хъсъл, не блейм. Ако твоята ма иска, don't blame me. И съм без Гучи часовник, plain Jane. Без камъни тебе, брат, сеш се. За тея рапъри аз съм кът сенсей. Момчето